Здравейте, мили родители! Аз съм доктор Найденова, лекар съм със специалност хранене и диететика, лекар-диетолог и тази вечер ще поговорим с вас за детското затлъстяване и за това как да нахраним нашите пораснали деца, нашите ученици. Ще се опитам да ви дам практически съвети, действително как да се справите по-лесно с този проблем. Нашата среща ще протече в две части. В първата част ще се спра така по-подробно върху факторите, които предразполагат към появата на детското затлъстяване. И разбира се, ще поговорим действително за съвети, ще ви дам съвети за това как да нахраним нашите деца. Една мисия, която напоследък се превръща в все по-трудна. Във втората част на нашата среща ще отговоря на въпросите, които предварително сте задали. Това ще е всъщност сесията с въпроси. Ще се опитам да отговоря на максимален брой въпроси. Тези от вас, които не получат отговор на въпроса си директно в нашата директна среща, ще получат такъв от консултантите на DetschKBG онлайн. Бих искала да ви напомня, че бихте могли да задавате не само въпроси, свързани с днешната тема, но и въпроси по теми, които касаят изобщо растежа, развитието, здравословното състояние на вашите деца на сайта на DetschKBG. Възползвайте се от възможността нашите консултанти, които са специалисти в своята област, да ви дадат компетентен съвет и отговор на вашите въпроси. Бихте могли, разбира се, да предлагате и други теми, които да бъдат обект на следваща лекция на сайта на detschko.bg. Големият интерес, който сте заявили към темата за детското затлъстяване, показва недвусмислено колко разпространен е този проблем. Много се радвам от това, че все повече родители осъзнават колко сериозно е всъщност положението и не чакат детето им да израсте всъщност тези наднормени килограми, а активно търсят решение на проблема. Искам още тук в началото на нашата среща да подчертая, че никога не е прекалено рано да се обърне внимание на наднорменото тегло, когато става въпрос за детска възраст. Често чувам в практиката си от родители на дечица с наднормено тегло изказвания от рода на ние май идваме прекалено рано, то детето е още много малко. Не се заблуждавайте, мили родители, никога не е прекалено рано да се направят промени в начина на живот, начина на хранене на едно дете, което има склонност към напълняване. Имайте предвид, че дете, което е с наднормено тегло, има, за съжаление, доста висок шанс и когато порасне и стане възрастен човек, също да остане с едно наднормено тегло. Статистиката е доста неприятна и показва, че от 5 деца с наднормено тегло, даже не с наднормено тегло, в по-тежката степен с затлъстяване, около 3 дечица, като пораснат, също ще имат проблеми с килограмите. Така че, действително, никога не е рано да се направят стъпки към промяна на тези факти. Затлъстяването често пъти се възприема предимно като един естетичен или козметичен проблем, а всъщност е много важно да се осъзнае от родителите и от децата, даже би казала от родителите е по-важно да се осъзнае, че той е много повече от един естетичен проблем. На практика той е сериозен здравен проблем, тъй като затлъстяването има пряка връзка, има силна връзка с редица заболявания. На първо място с захарния диабет, с хипертонията, с някои нарушения по отношение на холестерола, на триглицеридите, с някои сърдечни заболявания. Така че е много важно да се мисли и за тези проблеми, когато става въпрос за едно дете, което ще порасне и ще си ги носи тези проблеми, ако не се вземат мерки по отношение на неговото тегло. Да не забравяме и следващия много важен и много тънък момент, а именно социалната изолация и ниската себеоценка, която имат много често децата с затлъстяване. В днешно време децата са много жестоки, не са много толерантни към различните от тях и това може да се окаже един наистина съществен проблем. Социалната изолация, на която подлагат съученик с или съученичка с едно по-сериозно тегло. Искам да се спра на факторите, които всъщност определят един по-висок риск от поява на затлъстяване при децата.
Разбира се, не можем да подминем факта, че наследствеността има голямо значение, когато става въпрос за детското затлъстяване. Когато обаче родителите на детенце са пълни, особено и двамата, ако са пълни, тогава наистина е наложително, за да го предпазят детето от същия проблем, който има дете, отрано, бих казала, даже още преди да се роди детето, да направят някои промени в храненето и начина на живот на семейството. Тъй като е доказано в много държави, където са правени такива програми, че всъщност много по-лесно, много по-ефтино и много по-ефикасно да се предотврати появата на едно затлъстяване в детска възраст, отколкото то да се лекува след като вече се е появило. Така че да, наследствеността има значение, но не винаги само това е фактора, който води до детско затлъстяване. По-друго бих могла да добавя към факторите, свързани с детското затлъстяване. Децата, които са родени с ниско тегло, както и децата, които са родени с високо тегло, също имат по-висок риск, като да развият детско затлъстяване. Децата, които не са кърмени, както и дечицата, които са захранени твърде рано, също са с по-висок риск. Децата, които хапват по-често готова храна, фастфуд, това също са деца, които са изложени на по-висок риск от затлъстяване. Една голяма групичка, това са децата, които често боледуват, налага се по-често да бъдат по-сериозно лекувани, приемат по-често антибиотици и някои други лекарствени средства. Тъй като от една страна тези дечица, които често боледуват, са по-обездвижени заради физиологичното състояние, но от друга страна те са с един по-капризен апетит. Много често преболедуване, апетита всичко няма, но много често родителите се опитват да ги изкушат на практика. Този капризен апетит да се стимулира с едни по-вкусни, едни по-подправени храни. И не на последно място, при децата, които боледуват и особено тези, които се налага някакви по-сериозни интервенции да се правят, примерно операция на сивите или някакво друго заболяване, което не е по-сериозно. Много често това са деца, които са подложени на по-сериозен стрес в хода на самото лечение. И на практика стресът сам по себе си води до нарушение в регулацията на апетита и може да предразположи детето към натрупване на повече килограми. Една група деца има също, която е по-предразположена към поява на наднормено тегло. Това са дечицата, които са с дефицит на родителско внимание, на родителска обич. Това са децата, които не се чувстват особено обичани. Те също много често посягат към храната, като заместител на това, което им липсва. И не на последно място, децата, които се отглеждат предимно от баби и дядовци, с така едни по-криво разбрани прояви на обич, също могат да бъдат с по-висок риск от затлъстяване. Като казвам по-криво разбрани прояви, това са баби и дядовци, които често пъти казват защо да лишаваме детето от шоколадче или от вафличка. Така му ограничаваме бавно на развитието. Не разбирате, че причините за поява на детско затлъстяване далеч не са малко. Би казала, че една от водещите обаче това е обездвижването на децата. Обездвижване, което за съжаление ангажира и най-малката детска възраст и особено силно е проявено в училищната възраст във връзка с по-сериозната учебна натовареност, с многото изкушения, които имат нашите деца под формата на компютри, на игри, на екрани. Така че не трябва да се пропуска този момент, че те на практика се движат все по-малко и няма къде да изгорят калориите, приети с храната. Има няколко рискови периода в училищна възраст, когато броят на децата с затлъстяване на практика рязко се покачва. Първият такъв период, това е първи клас. Стъпването на детето в училище, това се дечица на 7-8 годишна възраст. Вторият такъв период, това е пубертета. Защо първи клас е толкова рисков? Защо толкова много деца затлъстяват именно в тази възраст, около 7-8 годишна? Много често родителите се чудят как скоро слабичкото им детенце от детската градина толкова бързо се е превърнало в пухкав ученик. Причините са комплексни, бих казала.
Едната причина, сред най-важните причини, това е промяната в режима на дневния режим на детето. На детето не му остава много време да играе в първи клас. Често пъти има много домашни, пише ги до късно, сутрин става рано, даже не се наспива. А това, че се лишава системно от достатъчно сън, също предразполага към появно затлъстяване. Много често детето е изключително стресирано, когато тръгва в първи клас на училище, от новата си роля, от обстановката, от новите деца, от големите изисквания, които проявяваме към него и от страха да не ни разочарова даже. Особено пък, ако има и по-голямо братче или по-голямо сестриче в семейството, то е стресирано от това, че трябва да догони по-голямото дете. Това също влияе много негативно и увеличава риска за поява на наднормално тегло и затлъстяване. И не на последно място, много важен фактор също, който повишава така броя на децата с затлъстяване в първи и втори клас, това е, че има коренни промени в модела на хранене при тръгване на училище. Детската градина, детето се храни по един определен начин, има режим, често похапва, има и зеленчуци, има и плодове, има и млечни храни. А пък в първи клас, общо взето, имаме доста сериозни промени и то все неблагоприятни, а именно недостатъчно закуска сутрешта, даже много често тя е липсва, защото детето спи до последния момент, трябва бързо да се приготви за училище. Ако пък е има тази закуска, тя обикновено не е с това качество и количество, което би отговаряло на нуждите на детето. Много често се дават парички то да си купи нещо друго в училище. Много често това не е най-добрият извор. Много често децата си купуват примерно железни бомбони или газирана напитка и заместват с тези храни всъщност една пълноценна закуска, която би трябвало да получат. Често пъти обяда не е съвсем пълноценен, а ако детето остава на занимания, нещо постоянно след обед за закуска и резултатът е, че вечер като го вземе на малко училище, то няма търпение да пребърка чантата на мама за някой круасан или вафла, а като се прибере в къщи, се нахвърля на всичко, което вижда. Позната ситуация, предполагам и за вас. На практика, при дечицата с затлъстяване, както и при възрастните, разбира се, храната внася повече калории, отколкото детето изразходва с ежедневните си игри, с ежедневните си действия. И тези лишни калории, както всяко друго нещо в природата, не се губят. Те просто се трансформират в какво? В масна тъкан, която се натрупва по тялото на детето. Това са запаси, които тялото натрупва. При децата най-често затлъстяването е в резултат на грешка в храненето. Много често в режима на хранене, т.е. колко пъти и кога детето яде. Както и много често в резултат на това, че потапва по-калорични храни, не ги изгаря. И не само грешка в храненето и разбира се намалена двигателна активност. Как можем да го разчупим този порочен кръг? Защото възможно ли е? Можем ли да променим по някакъв начин храненето на нашите ученици? И казва, че е възможно, но за целта трябва да бъдат спазени няколко условия, за да имаме успех. Да наистина да можем да постигнем тази промяна. Едно от първите условия, би казала най-важните, детето да ни съдейства. Детето да е информирано, да знае какво се прави, защо се прави и да бъде наистина много мотивирано, за да може това дете да работи в екип с лекуващия лекар, който го наблюдава, който дава съветите с родителите. Това е всъщност работещия екип. Лекар, семейство, дете. Иначе каузата просто е обречена. Само детето надали би могло да се справи на този етап. Без подкрепа, без помощ. И то определя всъщност и ролята на подкрепащата семейна среда. Тя е огромна тази роля. Без нея просто няма как детето да направи тази трудна промяна, да промени навиците си на хранене. Какво означава това на практика? На практика това означава, че семейството, цялото семейство, трябва да промени навиците си на хранене и изобщо навиците си на живот, включително и навиците си на движение, навиците си на почивка, ако щете, как точно ще минават почивните дни, отпуски, ваканции. Това са неща, които касаят не само детето, те касаят цялото семейство. И независимо от това, че
други члена на семейството може да нямат проблеми с теглото, те също трябва да се включат в тази промяна. Това означава, че примерно ако семейството има навик да си почива вечер пред телевизора с купа чипс или купа сладолед, някак си не върви да предложим на детето една зелена ябълка, да му кажем, че ще хапваш това, пък ние ще ядем чипса, защото то няма да ни съдейства, най-много да ни намрази. Няма как да се случат по друг начин нещата. Трябва да има подкрепяща среда в семейството. Другия важен момент, за да имаме успех при децата с нормално тегло, това е и детето, и родителите му да имат на практика реални очаквания за промените в теглото, резултатно от промяната в храненето и промяната в движението. За съжаление, нереалните очаквания са много чести и те са и причина за разочарования. Когато се разочарова детето или родителя, то много лесно губи мотивация да продължи с тези промени, било в храненето, било в спорта. И това обикновено води до прекъсване на усилията. Случило се да дойде в кабинета майката с дъщеря. Майката доста слабичка, стройна жена, дъщерята с едни сериозни килограми. И на моя въпрос към дъщерята, какви са твоите очаквания, какво искаш да се случи с килограми, тя казва, искам за 2 месеца да стане колкото мама. И детето наистина вярва, че би могло да се стигне 10 килограми, когато това не се случи, защото разликата в килограмите на майката и дъщерята е съществена, то просто се отказва и се връща назад в старите си навици. Така че действително е много важно да се поставят и родителя и съответни реални очаквания. Безопасно здраво на тегло, може би се чудят някои от вас каква е, каква е реалната, каква е безопасната, какво реално трябва да се случва с килограмите, за да бъде безопасно за детето. Все пак той е един растящ организъм, който търпи развитие и не трябва да има много рязка промяна с килограмите. Бих казала, че много зависи от нормалното тегло, от количеството излишни килограми, но от порядъка на 5-10% загуба на теглото за около 5-6 до 7-8 месеца. Това е един много добър темп на загуба на килограми в детска възраст. И ние общо взето лекарите се целим в тези темпове. Не искаме твърде бързо децата да губят килограми. При някои деца, в зависимост от това какви килограми поддържат и на каква възраст са, бих казала, че сериозен успех е даже ако успеем да задържим теглото на фона на едно бурно израстване на височина. Например, в пубертета, когато детето израства доста, дори задържането на килограмите, без да има някакъв съществен спад, също е един сериозен успех. Другото условие, което би ни помогнало в успеха, в борбата с наднормените килограми при децата е, родителите и децата да са наясно, да бъдат в себе си убедени, че в детска възраст не може и не трябва да се прилагат някакви строги диети и ограничения и че всъщност променяме само навиците на хранене. Например, променяме режима на хранене, навиците на хранене и тези промени изискват постоянство. Те не са за някакъв кратък отрязък от време. Не можем да кажем, сега съм на диета за 2 месеца, после ще се върна към старите си навици, тъй като това би ни обрекло на абсолютен неуспех. Важно е и децата и родителите да променят, че тези промени касаят много дълъг период от време. За практика те трябва да станат част от начина на живот на семейството и на децата. Лично аз не съм привърженик на крайните диети и особено в детска възраст не смятам, че е разумно да се забраняват храни, особено цели групи храни. По-важно за мен е детето да не се чувства стресирано от тези ограничения и смятам, че много по-голям успех постигаме, когато не забраняваме храни, а просто ги ограничиме до някакво разумно количество и примерно разумна честота на консумация, примерно веднъж в седмицата или два пъти в седмицата някои храни, които са по-калорични и които биха се действали за поява на излишни килограми. И другия момент е винаги родителя да има някаква по-подходяща алтернатива на тези храни.
Тоест да може да предложи на детето нещо, което е по-добро за него и което също би било прието на детето с желание. Сега ще премина към практическите съвети относно това как да направим нашите ученици, когато те имат проблеми с различни програми. Ще опитам да бъда да дам едни по-универсални съвети, тъй като съм сигурна, че различните деца ще имат различен проблем. И бих искала да подчертая, че когато е трудно родителя или детето само да види къде е проблема по отношение на неговото хранене, именно лекаря може да му помогне чрез един по-обстоен разпит с някои по-специфични изследвания, да се установи къде е проблема и той да се атакува. Първият съвет, който бих искала да ви дам, родители, касае действително режима на хранене на детето, тъй като той е много важен режим на хранене. Кога яде детето? През какви интервали от време яде? Това е нещо, което е не по-малко важно от въпроса, касаещи какво яде и какви количества яде. И много често практиката показва, че проблема с децата касае точно режима на хранене. Имайте предвид, че нередовното хранене, храненето, при което имаме големи интервали между основните хранения, само по себе си може да е причина за един повишен апетит. Един апетит, който детето трудно би могло да контролира, дори да има силна воля, то е само дете. И когато е гладно, то ще яде. Това е ясно. Мисля, че всеки родител се убедил в това. Има ли толкова повишен апетит на детето, много трудно би могло да осъществи някакъв контрол над порциите, над количествата, които изяжда. Доказано е, че рядкото хранене с големи интервали между храненията превъзбужда центъра на апетита в мозъка. Детето започва да яде много бързо, то просто се нахвърля лакомо върху храната и съответно, когато яде бързо, то прияжда. Защо? Защото чувството за ситост, което ние получаваме като се храним, възниква едва след 20-25, даже и 30 минути след като сме почнали да се храним. Има една става тук между двете челюстни ставичета, по която е доказано, че има рецептори за ситост. Когато ние дъскаме, тези рецептори се дразнят и изпращат сигнали към центъра на апетита, центъра на ситостта. Ако детето ви яде без много-много да дъвчи, яде бързайки, яде готови храни, различни паства, които не изискват дъвкане, тъй като просто се потъгва в устата, няма как и тези рецептори да бъдат здравни. А ако то е много гладно, то наистина ще яде бързо и съответно преди да са минали тези 20-25 минути, които са нужни, за да получим чувство за ситост, детето може да е взяло не една, ами двете, даже и три порции, а всъщност да няма нужда чак от толкова много храна. Това е пример, който подозирам всяка една от вас, майки, всеки един от вас, старшите би могъл да си види в ежедневието на своето дете. Например, представете си дете, което е втора смена на училище, по-големичко, има 7 часа, преди да тръгне до училище, хапва нещо вкъщи набързо. В най-добрия случай сяда и се нахранва добре. След 7 часа толкова озверяло от глад. Евентуално може да е хапнало нещо малко от рода на вафла или там някакъв друг фастфуд. И като се прибере наистина в състояние да взе всичко пред очите си, двойначе и тройна порция. И на практика, ако беше интервала между храненията по-малък, нямаше да е точно така ситуацията. Какво би ви посъветвала по-конкретно по отношение на режима на хранене на ученика? Едно от най-важните неща е да се стремите вашите деца да се създадат навика да закусват сутрин вкъщи. Желателно би било да обядват и да вечерят също пълноценно. И в училище да имат поне една малка подкрепителна закуска. Тя може да бъде една в училище, ако сте първа смяна, и една след обед вкъщи или обратното, за да се мисля какви са смените на децата. Т.е. три основни хранения и едно-две малки подкрепителни хранения. Най-големите порции храна и най-многото калории е редно детето да приема на закуска и на обяд.
за да има един по-енергизиран делник, да бъде по-активно, а не вечер, като се предаде да изде основното количество храна. На трите основни хранения, и на закуската, и на обяда, на вечерята, е много важно в менюто на едно дете, което има излишни килограми, да има по една хубава порция сурови зеленчуци. Понякога може да не са сурови, но стремете се да осигурявате сурови зеленчуци към закуската, обяда и вечерята на своето дете. Каква е ролята на тези сурови зеленчуци? Най-малкото изискват повече дъвкане. Ако обяда и вечерята на детето ви започват с порция салата, малко или много то ще дъвче. Тоест минава време, докато сдъвче храната. Едновременно с това салатите създават един доста добър обем в стомашно-чревния тракт, в стомаха, и съдействат за появата на чувството за сечност. Така по-калоричното основно ястие, което детето ще изде, ще бъде в един по-малък, по-скромен обем, което е цел при едно дете с така проблемни килограми. За малките закуски преди обед и след обед, какво е подходящо, много често питат родителите на ученици, аз още тук ще отговоря. По-подходящи са храни, които не са много калорични. Това могат да бъдат плодове, това може да бъде мляко, като отварям една скоба. Децата с наднормено тегло е добре да се придържат към кисело мляко или прясно мляко време на време. Разбира се, с масленост до 2%. Кислото мляко е добре да бъде с масленост 2%, нека да не е 3,6 или пък различните асортименти на биволско, овчо и така нататък. Мляко те са действително доста по-мазни. Какво друго освен мляко и плодове, много подходящи за междинните закуски са и ядките с едно по-малко количество. Бихте могли да предложите като междинна закуска на малкия ученик, че на по-големия, някакъв сандвич, добре би било той да е с плътен хляб. Пълно зърне с някакъв вид хляб, да има в него зеленчукова компонента. Може да има сирене или кашкавал, някакъв млечен продукт, би могло да има вътре някакво филе или шунка. Тоест сандвич с всичко, което трябва да има в него. Желателно е при деца с нормално тегло да не мажете филийките с масло, още по-малко как с маргарин, тъй като няма нужда да им вкарваме допълнително мазнини. Идеята е всем да се сити, всем да има възможност малко да понамалим теглото при тях. Много добра алтернатива на любимите плодови млека на голяма част от децата, това са приготвените вкъщи плодово млечни шейкове. Изключително лесна рецепта, изключително вкусна, ефикасна и забавна, даже ако щете за приготвяне от децата. Може да разбирате кисело или прясно мляко с любим плод на детето. Примерно сега сезона на ягодите започва. Можете с шепа ягоди, половин кофичка мляко да разбиете или пък половин банан с половин кофичка мляко. Както и с различни други плодове. Получава се много приятно плодово мляко, което не е толкова калорично, както готовите. Едновременно с това има много по-висока биологична стойност. Лесно е за приготвяне и вкусно. Децата с удоволствие го пиват. Би могло да се сложи за училище, даже в чаша с зеленчукова капачка, без никакъв проблем. Ако детето предпочита малко по-сладко да е, можете да използвате билковия подсолител стевия, който е одобрен от Европейската агенция по безопасност на храните, като безвреден. Но времето стане и калоричен. Това по отношение на режима на хранене. Другия ми съвет, свързан с храненето на учениците с излишни килограми, касае атмосферата на семейната трапеза. Моят съвет към вас е да се опитвате на семейната трапеза да няма разправи, да няма караници, да няма решаване на различни домашни проблеми, докато се храните, тъй като в противен случай рискувате детето отново да започне да се храни по-бързо. Докато спокойната атмосфера предразполага към едно по-бавно хранене и съответно по-малък прием на калории, особено вечер, да съветвам това да имате предвид. Друг съвет, който искам да ви дам, е свързан с обема на порциите. Съветвам ви обема общия на порцията да не намалите на детето, ако това се отново съседим по-голям обем, но желателно е да намалите
обема на калоричните храни в порцията му, за сметка на това да увеличите количеството зеленчуци. Нека зеленчуковата салата винаги да предшества ястието, нека да бъде един по-голям обем. Ако детето все пак има силен апетит и изисква още нещо, за да се съсредоточи, бихте могли на децата, които обичат таратор, примерно да предлагате по-голямо количество таратор. Ако не добавяте олио или някаква друга мазнина при приготвянето на таратора, това е много добра алтернатива. Няма особено много калории, подходящи и се създава, разбира се, обем. Повечето български деца обичат таратор, така че това е едно добро предложение, смятам. Бих ви посъветвала също така да намалите количеството мазнини, които вашите деца приемат. Повечето българчета хапват доста мазни неща. Ще започне от готовите пакетирани храни, които са много богати на мазнина, мине са през различните сосове, които се купуват и се слагат на почти всичко, майонези и така нататък. За целта ви съветвам да ограничите, не съвсем да изключите, но все пак да имате един акцент, да внимавате в внасянето в къщи на колбаси, на пастети и на майонези. Всичките те са с много високо съдържание на мазнина. Бихте могли да се ориентирате от етикетите за това. Общо взето всички млени колбаси имат доста високо съдържание на мазнина. Ако все пак детето обича и държи да има в менюто му по-честичко някакви колбаси и деликатеси, моят съвет е да заложите на различните филета и шунки, в които поне мазнината не е в това количество, както в млените колбаси. Съветвам ви да купувате мляко с една малко по-ниска масленост, кислото да е 2%. Бихте могли да мажете филейките с различни крема сирена с намалена масленост. Има такива на пазара, децата доста ги харесват. Също така бихте могли да използвате изварата, разбита с малко кисло мляко, подобно на млечен пастет. Също е добра алтернатива и повечето деца нямат нищо против, когато тя се откуси, както трябва да я консумират. Изключете или поне силно ограничете пържените и панираните храни в менюто на цялото семейство, съответно с менюто на вашето дете. Причината е, че те попиват страшно много мазнина при своята кулинарна обработка и съответно внасят едно доста сериозно количество калории. Това не означава, че трябва да забраните на детето да яде пържени картофи, но нека те да бъдат примерно веднъж в седмицата или веднъж на две седмици. Нека преди това да хапне една много хубава салата, голяма, обемна, да спи една купа таратори. Нека тогава, ако все още държи да си хапне, разбира се, и порция пържени картофи. Примерно било на някакъв рождение или по друг повод. Няма проблем детето да хапва от време на време и такива храни. Но нека те не са част от неговото ежедневие, да са по-скоро изключения. Друг съвет, свързан с ограничаването на мазнините, мазнините на детето, е по отношение на добавянето на мазнини при готвенето. Стремете се да готвите с по-малко мазнина. Нека не забравяме, че една голяма част от храните на практика съдържат доста скрити мазнини, за които ние много често забравяме. Така, например, в месото, в рибата, маслините, сирената и в кашкавалите си има доста мазнина, за която ние не мислим общо. Зато и готвейки добавяме още. Сериозни количества може да добавим. Бих ви посъветвала, за да бъдат ястията ви вкусни, да опитате да готвите на различни незалепващи повърхности. Има керамични тигани, има гриловани тигани и така нататък, на които храните стават много вкусни, много бързо стават. Без никакъв компромис с вкуса и едновременно с това децата ги харесват, не са и калорични, така че бихте могли да инвестирате в един керамичен тиган и да храните цялото семейство с него. Всичко се получава добре, и зеленчуци, и риба, и месо, и гъби. Пробвайте. И омлети без много мазнина, и лица на очи без да са пържени, така че се заслужава да се опитат някои нови кулинарни технологии с цел наистина да се намали приема на мазнини. Но
имайте предвид, че човек много бързо се адаптира към по-ниското съдържание на мазнина в храната и това отново му е вкусно. Особено, ако действително това стане традиция в семейството. Друг един съвет, който искам да ви дам по отношение на храненето на нашите ученици, когато те имат проблеми с теглото, това е да разпределите равномерно през целия ден храните, които са богати на въглехидрати. Стремете се детето да не еде на едно ядене само картоф или само рис или само някакви тестени закуски или хляб. Защото така ефектът, който ще постигнем, е много неблагоприятен върху апетита. След ядене само на някакви въглехидрати, апетита се засилва още повече след това. И то отново за тези въглехидратни храни се засилва. За сладко или за тестено. Така че привържените на разделното хранене ще ги разочаровам. Разделното хранене изобщо не е подходящо за деца с силен апетит. Общо взето храненето им с само един вид храна, само с въглехидрати, ги прави още по-гладни, в резултат на което те започват да търсят храна между основните хранения и обикновено между храненията намират и потапват различни калорични закуски. В този начин приема на калории сумарно за целия ден даже се увеличава. Така че не се стремете само въглехидрати да давате и да нахранвате едно дете само с въглехидрати. Общо взето това много, много лошо шега ми изиграва. Другия ми съвет е свързан с една много болна тема. Това са десертите, сладкишите и газираните напитки. Моят призив към вас е да не награждавате децата с десерти и с сладко. От психологична гледна точка рискувате едно дете, което е награждавано за различни постижения или пък за прислушание много често с сладко, да се създаде погрешна асоциация. Асоциация, че трябва да се награждава в живота с храната самото. Желателно е, ако давате, ако предлагате десерти на детето си, което да обича, те да се похапват в по-активната част на деня. Преди обед или съответно на обед, ранния след обед евентуално. Не предлагайте десерт вместо основно хранене. Това не е добра алтернатива, изобщо не е добър вариант. Десертът трябва да бъде наистина десерт. Той да се изяжда след като детето си е изяло салатата, след като си е хапнало основното ястие. Тъй като приети на празен стомах, сладките храни имат много неблагоприятен ефект върху метаболизма. И подобно на въглехидратите, които преди малко споменах, картофи, рис, закуски и така нататък, те засилват желанието, апетита за още сладко и цистяно. Безопасното количество десерт за един ден бих казала, че би било един десерт на ден. И то в количество не да се наеде детето, а в количество с удоволствие, скромно количество. Да, но ако то започне яденето с десерт, то няма как да спре с такова малко количество. Мисля, че сте съгласни с мен. Така че действително правилото е да, може десерт, но нека да след като детето се нахрани наистина за десерт. Ако трябва да поговорим за това, кой е най-подходящия десерт за едно дете, което е склонно към повишаване на теглото, към трупане на излишни килограми, бих казала, че един от най-добрите варианти, изключвам плодовете, които ние всички деца приемат като десерт, като алтернатива на десерта, би казала, че един от най-добрите варианти това е чистия шоколад. Дали ще е млечен, дали ще е някакъв, някои деца харесват, макар и по-рядко, натурален шоколад, дали ще е шоколад с ядки или с тафили. Изобщо шоколад. Това би бил най-добрия вариант за десерт. Също така добър вариант, добра алтернатива за дете с различните зърнени блокчета, стига детето да ви харесва. Стремете се да не предлагате десерти, които съдържат растителни хидровинирани масла или маргарини, тъй като те не само, че няма да ни помогнат да се пребори детето с различните килограми, а ни даже може да съдействат да се отложат още мазнини в областта на корема и могат да увеличат допълнително риска от появата на метаболитни заболявания, метаболитни нарушения като диабет, като някакви сърдечно-съдови проблеми. Така че предпочитайте чистия шоколад, бих казала.
Нещо друго, което касае отново храненето на учебника, това е консумацията на плодове и зеленчуци. Отново ще повторя, че е много важно на всяко основно хранене детето да приема зеленчуци, заради богатството на фибри в тях. Така, нещо друго, което много често се пита като въпрос от родителите, дали детето да яде хляб. Да му спрат ли хляба, да му го забърнят ли? Аз лично съм категорично против забраната на хляба в детска възраст. Хляба не е толкова калорична храна, че да я забраняваме. Много по-калорични са примерно кашкавала или шоколада или различните майонези и сосове. Хляба не е проблем обикновено. Проблем е обикновено какво се яде покрай хляба и количеството хляб, което се изяжда. Ако детето консумира плътен вид хляб, от рода на пълнозърнистите хлябове, грахам хлябовете, то първо няма да излезе толкова голямо количество, тъй като тези хлябове са много богати на витамини от група Б, те са много богати на фибри и по тая причина засищат. Няма как да изде много. Освен това, хляба създава едно много добро чувство за ситост. Детето ще ни позволи всъщност детето да изкара по-спокойно до следващото основно хранение, без да се чуди какво да си крадне, какво да се заложи в глада. Така че хляб, да, в едни умерени количества, в едно разумно количество, желателно да е плътен, пълнозърно хляб, но за целта трябва такъв да се внася в къщи, а не да се купува специално за детето само черен хляб, а пък другите в семейството да си хапват бял. Това няма да, не е работеща схема. Бих посъветвала родителите на децата с наднормено тегло и затлъстяване по-често да включват в менюто им бобови храни. Боб, реща, град, това са храни, които засищат. Едновременно с това нямат много голяма степен на усвояване на чаша от калорици, така че добре би било те да се включват по-често на семейната трапеза. Стремете се да готвите по-безсолно и да привиквате децата си да дадат по-безсолна храна, тъй като солта сама по себе си стимулира апетита. Т.е. детенце, което тапва по-солена храна, склонно да се сипе втора порция, трета порция, т.е. да се слага допълнително. Соленото отваря един добър апетит. Стигаме до въпроса с пиенето на вода. Един съвет, който аз смятам, че е изключително ценен за вас, родителите, да научите децата си да пият вода, ако те не са се научили, да се действате и този навик да си го създадат. Много често в някои семейства, когато детето е жадно, му се предлагат съдирани напитки, сокове, подсладени чайове и какво ли не. Но всъщност най-доброто средство за оцеляване на жаждата, това е водата. Евентуално може да е рян, може да е неподсладен чай, но най-доброто средство за оцеляване на жажда наистина се остава водата. Така че напомняйте на децата си да пият вода. Ако вие им оцелявате жаждата с сладки напитки, на практика това води до привикване към сладкия вкус и те ще търсят сладкия вкус, а със сладкия вкус ще приемат обикновено, така се случва, и по-голямо количество калории. Съответно ще имат така един повишен риск да натрупат излишни килограми. Напомните на децата да пият вода. Желателно е след ставане от сън, детето да пие. Както и преди всяко основно хранене, напомняйте да пиете, като водата, приета преди хранене, първо помага да се активира метаболизма, второ подготвя кръвоснователната система и не на последно място, трето, но не последно, водата има някакъв обем. Тя взема обем в кръвоснователната система и също ще ни помогне, ще ни съдейства за появата на това толкова търсене, желано чувство за ситост, което ще дойде след нахранването. Така че учете децата да пият вода. Това ще им помогне да имат един по-добър контрол на апетита и ще се действа за нормализиране на телесното тегло. Един съвет, който смятам, че е много важно да ви дам, тъй като в практиката виждам колко е голямо неговото значение, да не спестявате на децата си храните, които са богати на готвачини. Опитвайте се на всяко основно хранение, закуска, обяд и вечеря, децата ви да получават някакъв продукт, който съдържа белтъчини. Белтъчини има белтъчни продукти, всъщност са млечните продукти, това са месото, рибата, яйцата, бобовите храни и ябките. Това са храните, които са най-богати на белтък.
Много често ми се струва, че ние ще се засечем без тях. Да, и така е, можем да се засечем, макар и за кратко. Но всъщност е важно едно дете с различни килограми за всяко хранене да има някои от тези групи храни, включени в менюто си. Защото те помагат да се активира метаболизма, тялото да започне да изгаря част от натрупаните мазнини, и също да бъде с една по-добра обмяна на веществата. И нещо друго много ценно, че когато има да отечни в една храна или в едно мину, обикновено чувството за сетост е много по-трайно, много по-дълго време държи чувството за сетост. Това е много важно, за да се чувства детето комфортно с начина си на хранене. Един друг съвет, касаещ поведението по време на хранене при децата, това е да не се допуска, да не се създава навик детето да се храни пред някакъв екран, било то компютър, телевизор, PSP или нещо друго, тъй като по време на хранене пред екран детето яде механично. И ядейки механично, то ще изде това количество, което му предоставим. Може да изде действително много по-голяма порция, отколкото иначе. И отново ще се действа на барабар с обездвижването пред екран. Ако се приема и някаква калорична храна механично, съдействаме за поява на проблема с отвластяване за децата. Последният съвет, който искам да ви давам по отношение на детското затластяване, е обобщаващ. Призовавам ви да не разчитате, когато става въпрос за детското затластяване, само на промяна в начина на хранене. Важно е детето всекидневно да бъде ангажирано не само с променените навици за хранене. То трябва да бъде ангажирано всекидневно с игри, с някаква форма на движение или на спорт, както всеки може да го разбере по различен начин. Всеки ден трябва да има някакво физическо натоварване. Разбира се, най-добре е под формата на игра, най-естествено се получава. При някои деца е от много голямо значение и помощта на психолог. Ние много често точно така работим. Екип от лекар, от психолог, от дете, от родители. Би казала, че това е най-успешният тандем в лечението на детското затластяване. И ако ви срещате затруднения с този проблем, би ви посъветвала действително да потърсите точно такъв екип, който да включва и лекар, да включва и психолог и да ви обучи по какъв начин да се справите действително с този проблем. Сега ще продължим с втората сесия, втората част на нашата среща. Ще се опитам да отговоря на вашите въпроси, на няколко ваши въпроса. Само да отворя страничката за въпроси. Много интересни въпроси сте задали. Всички те имат отношение към темата. Въпрос, който е зададен от Диди. Вкъщи всички ядем една и съща храна, но съвсем нормални количества. За съжаление, дъщеря ми е малко закръглена и искам много да ни се подиграват, тъй като ще ходи на училище от тази година. Активна е, играе навън. Не мисля, че е разумно да я подлагам на диети толкова отрано. В крайна сметка ми е интересно, защо се получава това наддаване на килограми при нея. Второ дете ми е и как е, нямам никакви проблеми. Благодаря. Диди, благодаря ви за въпроса. Много интересен въпрос. Поздравявам ви за това, че сте на мнение, че детето не трябва да бъде подлагано на диета. Действително, строга диета в тази възраст не е разумно да се прилага. То няма и да се действа да я спазвате на детенца на 6-7 години. Няма как да ви се действа да спазвате някаква строга диета. Още повече, че останалите в семейството с нормално тегло и трудно бихте могли да ограничите всички с една строга диета. Но все пак, лично аз съм на мнение, че щом има някакъв проблем при малката ви дъщеря, е много важно да преосмислите какво точно се яде във вашето семейство, какви са навиците ви на хранене. Явно детето все пак е физически активно, но може би има някакъв проблем по отношение на навиците му на хранене, които най-вероятно касаят цялото семейство. Все пак, двете ви деца не е добре да ги сравнявате. Те най-вероятно са със съвсем различен метаболизъм, който се определя, разбира се, от гените, които имат,
И ако това, което при голямото дете не носи никакви проблеми, при малкото носи, може това да е причината за по-голямото тегло при малката ви дъщеря. По мое мнение не е необходимо да налагате някаква строга диета. Може би по-скоро да промените някои от навиците на хранене, които не вредят на вас и на другото ви дете, но явно се отразяват не особено добре на най-малкото дете. Ако не можете сама да се справите, мисля, че бихме могли по-конкретно да разберем, да задете по-конкретен въпрос и да разберем действително кое би могло да се промени в навиците на хранене на семейството. Хубаво е, че мислите за това от сега, още преди детето да е тръгнал на училище. Поздравявам ви за което. Така, въпрос на Мариета. Тя казва: здравейте, моят въпрос е по-общо, се отнася до това как да накараме детето да прави правилния избор на храна, когато не е в къщи. Става въпрос явно за ученик. В училищните лавки има какви или не неща, които изкушават децата. В повечето случаи, ако въобще сетете за храна, си купува пица или дюнер, ако разбира се не си купи нещо още по-лошо, сладко. Мариета, много злободневен въпрос задавате, за което благодаря. Действително, в училищните лавки има много голямо разнообразие от така наречените junk food. Дори да няма в училищните лавки, има в магазинчетата край училищата, по-големите ученици съвсем спокойно прескачат и си ги купуват и отвън тези храни и няма как да ги спреме. Това, което бих казала, е, че ако това се случва инцидентно, а не всеки ден, няма никакъв проблем от време на време детето да хапва дюнер или пък пица. Лично аз на моите пациенти, дечицата с така наднормени килограми, не забранявам да ядат пица. Веднъж в седмицата няма никакъв проблем, ако едно дете хапва пица, особено ако ние гарнира с различни майонезени сосове, с кетчупи и разни други варианти, които допълнително увеличават нейната калоричност. Така че ако вие обучавате детето, ако вие му давате достатъчно информация как може да намали вредата от тези храни, това, че от време на време то достапва, не мисля, че е чак такъв проблем. Проблема е да не се храни сутрин, обед, вечер, все с това. Тоест, ако в семейството, ако в къщи, детето има една по-добра алтернатива, това, че веднъж на ден или веднъж на 2-3 дни е хапнало някаква такава храна, на практика не би било причина за едно наднормено тегло. Не можем да ги ограничим чак толкова, че да им забраним тези храни. Бих казала, че е разумно от време на време даже да ги хапват. Това е моят съвет към вас. Да наблегнете на храненето в къщи, то да бъде с едно добро качество. Тъй като на практика от 3 основни хранения на ден детето 2 да направи както трябва, третото няма да е чак толкова фатално. Така, мисля, че за другите въпроси, за съжаление, няма да имаме време. Те ще получат отговор от консултантите на Дечко.бг онлайн. Надявам се да съм ви помогнала с тези съвети да раздигнем, да разбулим малко мистерията около храненето на децата с излишни килограми. Много се радвам за големия интерес за многото въпроси. Искам отново да ви напомня да пишете на нашия сайт в dechko.bg да задавате въпроси към всички специалисти, които са в екипа на този сайт. Така че ще бъдем много радостни да ви помогнем с нашите отговори. И разбира се, да давате предложения за нови теми, за лекции, по въпроси, които ви интересуват. Желая ви хубава вечер и да бъдете по-спокойни, така че да имате възможност по-малко да стресирате най-любимите ви същества, именно вашите деца. Довиждане и до нови срещи от мен!